изцяло нов аутфит за тази вечер. Отново виждам Панче, който връчи статуетките в категория Trendsetter. Панче, как оценяваш Cold Fashion Awards тази година? Какво е настроението? Настроението е максимално високо. Всяка година дигате левела. С Мария Бонева точно това си говорихме, че не продължавате всяка година да изненадвате мен, да изненадвате всички хора в самата зала. Имам чувство, че съм някъде на Златни глобуси, на Оскари или някакво блясково събитие в Холивуд, така че хора, вие сте страхотни. Пожелаваме си го, Панче, благодарим ти, че и ти както винаги си се подготвил уникално с тоалети и те очаквам за едно по-дълго интервю в ефира на Cold Fashion. Добре, чакам поканата, ще се видим. Страхотно, благодаря ти още веднъж. Чао.